Последен ден на Рали България. 15 секунди делят лидера Крум Дончев от неговия преследвач Александър Салюк. 6 отсечки ще определят победителя. Кой ще бъде той, ще разберете в следващите минути. Действително, денят се очертаваше да бъде много вълнуващ. Около 15 секунди беше аванса на Крум Дончев след първия ден, изкован в първите 8 етапа на надпреварата. Както и предполагахме, действително най-дългата отсечка в историята на Рали България, още в първия ден, Шиндар, с дължина близо 35 км, беше мястото, където успяваха по-бързите състезатели да натрупат преднина, защото в по-късите етапи разстоянията бяха по-кратки и в крайна сметка нямаше как да бъде направена голяма разлика и в днешния ден продължи да бъде казус за състезателите мокри асфалт, особено при преминаването, първото преминаване на отсечките Бели Искър и Боровец, тъй като старта беше сравнително рано, около 9 часа. Асфалта все още беше мокър горе в планината. Това определено затрудни състезатели като турския шампион Авча, който, честно казвам, доста се притесняваше от водата, където и да се намира тя по трасето. В крайна сметка обаче той самият осъзнаваше, че няма място в спора за първата позиция и сам призна, че целта му е третото място в конкуренцията на лидера за Европейската купа Войчех Штайф от Чехия. Штайф от своя страна дойде, за да вземе точки. Беше си пожелал класиране в топ 5 и да запази колата. В крайна сметка постигна своята цел. Това пък е румънския състезател Себастиан Барбо. Доста атрактивна група от фенове имаше Барбо. По трасето на няколко пъти допускаше грешки, като че ли се заглеждаше, колкото и смешно и нелепо да звучи, в плакатите, издигнати от неговите фенове. Така, след първите две отсечки разликата се запази. Първата бе спечелена от Салюк с разлика от 2,6 секунди пред Дончев. В следващите обаче Дончев започна да трупа аванс. Още на отсечката Боровец взе 3 секунди. След това на магистрала още 3 толкова сложи на своя съперник и на Еледжик, която беше общо взето последната отсечка, където можеше да се стопи аванса на Крум Дончев. Така, българина трябваше просто да бъде перфектен в последните 16 състезателни километра след обяд. Остават само 2 отсечки до края на състезанието. Крум Дончев води с 20 секунди. Сигурен съм, че в бокса на неговия отбор всичко е доста напрегнато. Затова пък ще питаме и неговия баща Жоро Дончев. Сигурно и ти тръпнеш в очакване. Остава малко, но може би най-важните 2 отсечки. Ами съвсем нормално да е така, защото състезанието е страшно силно и страшно напрегнато. Разликите са много малки. И искам да изчакам последните 2 отсечки и тогава да коментирам. Много ми е напрегнато. Преживяваш ги много тези моменти, сигурно? Нормално. Това са моменти, които са най-щастливите в живота ми. Със сигурност Жоро Дончев се вълнува доста. Нямаше обаче и помен от някакво особено вълнение у състезателите, когато се върнаха за сервис след отсечката Еледжик. Нашите момчета бяха спокойни и очакваха търпеливо последните 2 етапа, които да решат всичко. Въобще няма си позволявам да дърпам лукавия за опашката. Просто кажи как ти минава деня до момента. За момента всичко е нормално. Бориме се с Салюк за секунди буквално. Остават още 2 отсечки. Идваме на сервис. Момчета ще прегледат автомобил и продължаваме напред.
Коя беше най-трудната до момента? Карахте вчерашната дълга в малко по-кратък вариант на обратно. Първите две отсечки бяха влажни. Смятам, че те бяха, особено втората, беше една от най-трудните, тъй като асфалта на доста места се променя от хлъзгав на по-държащ и особено когато пък е мокро, беше така, имаше доста интересни моменти по време на отсечката, но като цяло всичко е окей. Спокоен ли си? Да, абсолютно. За момента всичко с техниката е наред. Опитвам се да съм максимално бърз, но очевидно Крум е по-бърз и от мен до момента. Не мога да си поема дъх. Допуснах няколко грешки и това се отрази на времената. Не карах чисто. Всъщност карах перфектно само в една отсечка и мисля, че я спечелих. Опитвам се да бъда още по-бърз, но не се получава за момента. Ще видим. Игнат Исаев започна ралито много силно и той беше една от българските надежди за победа заедно с Крум Дончев. За съжаление обаче техниката не издържа. Сега Игнат ще ни каже, предполагам, много съжаляваш, че не успя да довършиш първия ден. Да, и не само първия ден, и цялото състезание. Това е една повреда в задния диференциал, но нормално така да се каже, тъй като натоварването е голямо, а пък той не беше чисто нов и така, причината се знае, то е финансова най-вече. Но това е. Този спорт е зависим от техника, така че това е положението. Просто съжалявам, че не можахме да уважиме публиката и да ги радваме по трасето. Затова най-вече съжалявам. Как усещаше скоростта си? Даде отлични времена в първите отсечки. Даже в един момент сериозно мислих, че можеш за първото място да се бориш без проблем. И рисково на места, да си призная, смисъл, автомобила вече е на ръба на възможностите, поне на моите и на автомобила. Но щяхме да се бориме до край, но явно и натоварването при такова темпо на техниката вече е много сериозно. И така дойде момента на истината. Може би само грешка или техническа повреда, голяма грешка на Крум Дончев можеше да даде победата в ръцете на Александър Салюк. Това украинеца много добре го осъзнаваше, разбира се. Самия той го призна по време на сервизната зона. Призна доминацията на неговия съперник, макар че не много явна. Дончев успяваше да се справи с атаките на своя съперник, който, както често се случва, опитвайки да сваля разликата, допускаше грешки. Самия той след състезанието сподели, че агресивното му каране е било причина да допусне неточности и на това отдава натрупването на секунди на български ас. Естествено, че Салюк трудно би признал, че просто не е бил достатъчно добър, най-добрият състезател за деня и за цялото рали. Се казваше Крум Дончев. Това е последното преминаване на последните 16 км. Второто минаване на отсечките Бели Искър и Боровец. Там продължи Крум Дончев да трупа своята преднина. По още приблизително 3 секунди сложи той на своя съперник. А както вече споменахме, румънеца Барбо наблегна на по-атрактивното каране за групата свои фенове. Тони Титов, както винаги, доста стабилен, с една много добре подготвена кола. Самия той се справя отлично с неговата машина и винаги се движи в позициите около 5-7 място. Миро Ангелов пък трябваше да се справи с управлението на една добре позната по нашите трасета кола, Клиото на Тодор Славов, който бе в ролята на помощник този път. Отлично представяне и на Григор Григоров в първото му голямо рали. Имаше интересни личности около пистата. Намираме един много специален човек край отсечките на Рали България, Петър Поп Ангелов, който с доста голям интерес още от сутринта следи етапа, който е в Боровец. Харесва ти ралито?
Да, това е 13-то рали в Боровец и до сега не съм пропускал. Малко летен адреналин на местна почва и това е едно преживяване за мен и за всички тук зрители. Важното е, че времето удържа, беше прекрасно. Надявам се за в бъдеще. Сега участниците бяха малко по-малко от нормалното, но стана интересно състезание и хората са много доволни. Разбира се, традицията беше спазена. Ралито отново мина под балконите на хотела на дългогодишния председател на федерацията Георги Янакиев. Той винаги има какво интересно да каже. Аз съм много радостен и горд, че можахме да го направим ралито и тази година. Въпреки много тежката политическа, финансова ситуация и природна, но в крайна сметка съм благодарен на Министерството на спорта, че в последния момент, макар и само 20-25% отпусна от нужните средства, ралито е факт, минава през този хубав курорт и традицията можахме да я запазиме без да го прекъсваме 45 години. За мен е гордост и като бивш вече председател на федерацията. Сега се занимавам само с проблемите на Съюза на автомобилистите, но съм горд от това, че съм самоковец и тук на нашата територия стават тези големи мероприятия. След часове, дори бих казал 2 години чакане, ето го и мигът, в който победителя се връща в сервизния парк след последния етап на ралито. Това е Крум Дончев, победител за 2014 година, заедно, разбира се, с прекрасния му навигатор Петър Юрданов. Второ място за Европейската купа за Олександър Салюк. Трето за турския шампион Авча. Напълно заслужена българска победа. Виждате и радостта в екипа на Дончев. Имаме си победител. Честито. Благодарим за емоциите, които ни донесохте. Сега, като теглиш чертата, как беше състезанието за теб? Беше ли това, което очакваш? Състезанието беше точно това, което очаквах. Беше много трудно състезание, една страхотна битка. Искам да благодаря на всичките хора, които ни подкрепят, на всички наши партньори, които ни подкрепят. Искам да благодаря и на колегите, с които се състезавахме и които направиха това състезание наистина така едно много спорно състезание. Благодаря на Салюк и на Червоненко, благодаря и на Авчи. Съжалявам вчера за Игнат за неговото отпадане, но такъв е нашия спорт. Изключително съм щастлив, просто нямам думи да го опиша. Няма как да не съм доволен от такава битка. Резултатите ни бяха много близки, дори в най-дългите етапи от 25-40 км. Времената ни не се различаваха с повече от 2-3 секунди. Мисля, че на Крум помогна и домакинството. Той е свикнал тук, познава добре условията, има комфорт, но като цяло съм доволен. Има какво още да се желая, разбира се, защото имаше и грешки от моя страна, както и от страна на навигатора. Не бяхме изрядни. Доволен съм, защото взехме важни за нас точки, както за Европейската купа, така и за турския шампионат, за който можем да вземем една точка от чуждестранно рали. Състезанието беше доста трудно с този променящ се асфалт. Ние в Турция сме повече специалисти на макадам и не се чувствам много комфортно на асфалт, но нали за това сме тук, да се учим. Всъщност постигнахме резултата, който търсехме. Завършихме четвъртия, целта ни беше в първата петица. Не беше възможно да се борим с момчетата с ар-петиците и с минито, но сме доволни, защото взехме максимума тук. Нямахме проблеми с колата. Всичко мина отлично. Имаше конкуренция. Приятно състезание. Постигна ли целите, които си беше поставил предварително? Да, на 100%. Следващите цели до края на сезона, какво предвиждаш като програма? Вероятно ще си караме български шампионат и ако останат някакви ресурси, може би нещо странично. Много съм доволен, че завърших успешно, с изключение на една по-сериозна грешка, където се ударихме в една мантинела и загубихме около една минута. Останалите отсечки беше доста успешно за нас състезание, като първи старт за сезона. И съм много доволен, че завършихме успешно. Juče imali malo problem sa gas i auto nije bio maksimum koliko može. Danas bilo sve ok. Reli je malo dug, ali vreme je bilo lepo i doći ćemo i sledeće godine. Състезанието протече много добре за мен, тъй като всеки, който е запознат, знае, че ние сме тук с цел трупане на километри и опит, не да се състезаваме и да побеждаваме, има време за това. Мисля, че давахме добър старт на
рали кариерата ми. Автомобилът се държа прекрасно, имахме дребни технически проблеми, малко неточности с записката, но като цяло състезанието се получи перфектно. Не проследих какво стана в последните етапи, стартира късно, защото изпреварваше коли. Да, получихме технически проблеми и се закъсняхме за чекато, не успяхме да го оправим на време и получихме и малко наказание в секундите. Стартирах предпоследен или почти предпоследен, не съм сигурен, и настигнах един от автомобилите по време на отсечката, но всичко протече там нататък перфектно. Пожелаваме, разбира се, успех на Григор Григоров, а това е момента, в който Крум Дончев и Петър Йорданов качиха своят състезателен автомобил на подиума като победители в 45-то издание на Рали България. Дончев, Салюк, Авча, Штайф, Барбо, първата петица на ралито, следвани от Антон Титов, Мирослав Ангелов, Григор Григоров, Йордан Божич, Йована Йованович, Стоян Мечков, Стефан Желясков, Владимир Сиврийски и Николай Кортелов. 14 машини завършиха надпреварата за Европейската купа. Защо стартираха 25, защо финишираха 14? Това са въпроси за бъдещето. Честито на всички, и на вас, и на публиката, и на печелившите, и на отборите, на организаторите, на директора, и на спонсорите. Наистина направихме в последния момент едно много добро състезание. Случихме и на време, случихме и на рали без инциденти. Случихме и на рали, което имаше много голяма борба за първото място. Така че от неочакването се получи много добро състезание. Защо трябваше толкова трудно да се получава всичко? Тази година, както в предишни разговори споменахме и коментирахме, че такава е годината. Много е тежка, много е трудно от към вътрешни сътресения в самата федерация, между организаторите, трудно намиране на бюджет на отборите да участват и може би и самата политическа обстановка също допринася много за това трудно да се организира и провеждат състезанията, но въпреки това ние се борим и успяваме. Това ни прави горди и щастливи и се радвам, че предоставихме на публиката, макар и минимално, но много сериозна интрига между първите два екипажа за първото място. Направи страхотно впечатление, че всички хора, които в федерацията и вие, като новоизбрани, предишното ръководство, застанахте един до друг за една обща кауза, добра кауза. Това ли е пътя, с който трябва да се продължи напред, за да се развиват нещата? Естествено, имената в спорта до някъде допринасят за неговия имидж, но когато говорим за нещо голямо, то е самия спорт. И всички трябва да сме обединени около него, защото няма ли го спорта, няма да има и големи имена. Така че егото трябва да се глътне и трябва да се работи за благото на спорта. Какво трябва да се направи, за да имаме до година не 25, а например 45 коли на старта? Отново. Това с колко коли ще бъдат е доста тежък въпрос и сложен, защото той зависи не само от федерацията и от хората от спорта, а от общата икономическа и политическа обстановка в страната. И аз не се наемам да предвида как ще се развият нещата, но понеже съм позитивен човек, вярвам, че ще отидем към добро. След като отметнахте това от програмата си, коя е следващата стъпка в вашия ред, с който ще продължите да работите? Следващата ми стъпка е да предприема действия вече като избран председател. Тоест, може би още утре ще разберете първата ни крачка каква и тя ще бъде с цел за благото на спорта. Ще имаме решение и ще имаме действие. С това, уважаеми зрители, се разделяме благодаря на прекрасния екип, който работи неуморно за вас. Спокойна вечер!